От работа вкъщи, от вкъщи на работа, така сме всеки ден. Дали си беден или богат, края ни е отреден. Нека да пием за живота, такъв какъвто е, и на екс да го живеем и да любим от сърце. Всички сме гости на този свят, няма връщане назад. Дай да хапнем и да пинем, той ще ни остане